Няма друго име под небето, чрез което човек може да се спаси. Но само едно име има сила да спаси. Името Исус Христос. Кажете на проблема, че е закъснял. Роден съм за време като това. Ако човек не се новороди от вода и дух, не може да наследи Небесното царство. Ето защо това заръчение нам е много важно, за да можем ние, покорявайки се на Божиите думи, да можем наистина да живеем в пълнота, както Той ни призовава. Отделени от греха, посветени в правдата, за да бъдем синове на правдата. Знам, малко е студеничко, но за тези, които предават живота си на Христос, знам, че за тях има определена награда. И аз днес искам да призова всеки един, който ще гледа и не гледа, да обърнат живота си към Христос, така че наистина да живеят. Библията казва: Бог не благоволява смъртта на нечестивия, но нека той се обърне от грешния си път и нека повярва в жертвата на Христос, за да бъде спасен той и целият му дом. Амин. Ето защо нека цялото поучане на Тополов град нека научи. Брат ни Стоян днес предава живота си на Исус Христос. Днес ще погребеме старият Стоян, за да се новороди новият, който е според образът на живия Бог. Халелуя! Амин. Така че моят брат, съпругата му и целият му дом да бъдат спасени, както Христос ни обещал. Затова аз ги насърчавам наистина с тези думи, защото Христос казва: нека всеки, който иска да ме следва, нека се отрече от себе си и така нека ме следва. Нека вдигне кръста си, за да има наградите, които Бог е обещал на него. Затова нека прочетем кратка част от Словото на Бога, като ни учи, че спрямо Писанието, което казва още в Марк 16 глава, 15 стих, като ни казва: идете, Исус, великото поръчение, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Амин. А който не повярва, ще бъде осъден. И аз искам да кажа на тези, които все още не са си предали животът на Исус Христос, като не направиха актът на покаяние от кръщението, за което ще се свидетелства за тях, че са повярвали, иначе остават в осъждение. Как мислите, че гневът на Христос няма да дойде върху животът ви? Вие си замислете върху това. Но днес тези, които решиха да предадат живота си, Библията казва, че имат живот. Амин. И ние вярваме в думите на нашия Господ Исус Христос, за да ги живееме, за да стоиме в тях и за да имаме обещанията от тях. Алелуя! Така че, нека цял Тополов град научи, че моят брат Стоян предава живота си заедно с съпругата си и от днес вярваме, че небето ще бъде отворено над тях, за да могат наистина да имат обещанията на Бог. Халелуя! Господ Бог да ви благославя! Нека пристъпиме към актът, халелуя, на новораждането. Айде! Давай, Джоки. Кера си тя, Андре, или? Атала мандо. Ако искаш първо ти иди, ай. Име високо издигна. Име достойно славно име. Име високо издигна. Вяра, нека да направим. Ще дем Вярваш ли в Исус Христос? Вярваш ли, че Той умря и се връзна на техния ден? Вярваш ли, че Неговата жертва и святата му кръв може, има силата да прости греховете ти? И не само, вярваш ли, че Неговото завръщане Той може да те възкреси, за да имаш място на небето, където е Той да си и ти?
Отричаш ли се от стария си начин на живот? Отричаш ли се от всеки един грях в знание и незнание? Отричаш ли се от майчина и бащина линия на проклятия? Така че днес в името на Исус и с вяра ние декларираме нова съдба и нов живот. Така че всеки, който е повярвал, нищо от това старо да няма в живота му, но нека наистина кръщението на новораждането днес, халелуя, да дойде с пълнота и сила в живота. Така че, брат ми Стояне, днес ние се кръщаваме, хайде заедно, именно над всяко друго име. Име високо издигна. Стойно славно име. Име високо издигна. Халелуя! Здрави! Вярваш ли в Исус Христос? Вярваш ли, че Той е Божия Син, който дойде да спаси човечеството? Вярваш ли, че Неговата кръв има сила да опрощава греховете ти? Така че когато дойде в славата си, да бъде и само с Него. Отричаш ли се от стария си начин на живот? Отричаш ли се от всяка една твоя мисъл, грях, каквото да е било, което те отделя от Христос? Отричаш ли се от майчина и бащина линия проклятия, които са наследствени? Да, отричам се. Така че днес в името на Исус и чрез това, което Бог ни е дал да изповядваме със силата на езика на дойде живот,